Носталгията е тренд, старото е винтидж, а ретрото винаги е на мода. Копнежът по миналото е неизменна част от човешката природа. Болезните спомени са непрестанно вдъхновение за артистите, а чувството за носталгия е един от най-използваните похвати в рекламата. Докато гледах рекламния блок между скандалите и сълзите на участниците в Big Brother, една реклама ми направи впечатление. Пепи, какъв е този пробиотик, ма? Пробиотик. Не, този път наистина ще отидем да му го треснем от главата. Седи, Мирим, пак ще ги вкарат. Не бе, защо ще ме прави ни идиот, бе, Велко? Защо не ми е дал синкванон? Каре. Абе, аз си знаем синкванона, той ще ми казва какво пие. Какво си иска? Да. Каро. Аз пием само синкванон. Пробиотик шампион. Ако кадрите ви звучат и изглеждат като част от българското кино между 70-те и 80 години, то със сигурност не сте единствените. Оркестър без име е филмът, за който аз се сещам и съм почти сигурна, че креатив екипа за тази реклама се е опитал да пресъздаде някои от моментите точно оттам. Пепи, каква е тая бира, ма? Бира. Не, този път наистина ще отидем да му я треснем от главата. Седи, Мирим, пак ще ги вкарат. Не бе, защо ще ме прави ни идиот, бе, Велко? Каре. Так, какво си иска? Каро. Да. Защо ще ме прави ни идиот той мене? Това носталгично усещане се буди от няколко специално подбрани елемента. Топлите тонове, меката светлина и непринудената обстановка от рекламата на Синкванон успешно пресъздават онова усещане за живота на обикновения човек, което виждаме в Оркестър без име. Там този обикновен човек е леко усмихнат и винаги самоироничен и ни напомня за благото в живота. Рисува димята. Аз не съм по виното, аз съм на уиски. Композицията и начинът, по който кадрите са снимани, също правят паралел между рекламата и старото българско кино. Както виждаме, картината е центрирана, симетрична и с театралната простота на стара българска комедия. Носталгичното усещане е засилено и от черната рамка, както и от непрекъснатото пръщене, което ни отпраща в едни други стари, забравени времена, когато просто сме седяли пред телевизора и сме чакали с нетърпение да започне любимият ни сериал. Дикцията и репликите на героите Той ще ми казва какво пие. съпроводени от това радиозвучене, още повече допълват картината, в която рекламата се опитва да ни пренесе. И смятам, че го правят доста успешно. Това изкуство иска жертви. И след целият този спектакъл се връщаме в реалността с втората част от тази реклама, която с нищо не се различава от останалите телевизионни реклами, които ни показват едни продуктови кадри и едни анимирани елементи. Да, и аз не харесвам тази част от рекламния клип, затова нека се върнем към миналото и поговорим защо хората винаги гледат към него през розови очила. Всъщност има добре проучен от психолозите феномен, който обяснява именно това. Розовата ретроспекция е термин, въведен от Теренс Мичел и Ли Томпсън още през миналият век. Розовата ретроспекция е когнитивно изкривяване, при което възприемаме миналите преживявания като по-приятни, отколкото сме ги чувствали реално в момента. И този хубав спомен за миналото умишлено се използва в рекламата, за да събуди добрите усещания в хората, които я гледат. Така между брандът и потребителя се създава емоционална връзка и от човека се буди носталгия към моменти от миналото, от които дори може да не е бил част. Да, вече има проучвания, които отчитат, че представители на Gen Z изпитват носталгия по исторически моменти, в които не са били родени. Масово се говори как след пандемията и ускорената дигитализация хората непрекъснато търсим начин да се върнем към миналото, в което сме се чувствали по-защитени и по-свързани един с друг. Истината обаче е, че носталгията не е нещо, което е измислило нашето поколение или това на родителите ни. Носталгията винаги е съществувала като едно наше човешко когнитивно изкривяване и можем да си го докажем много лесно. Като просто отидем и питаме баба си или дядо си какво мисли за комунизма. Бабе, по наше време всичко си имахме. И работа имахме, и храна имахме. Хората не бяха богати, ма си помагаха. Пък сега всичко е пари. И това не е тайна нито за големите компании, нито за малките бизнеси, нито за теб, нито за мен. Както главният герой в един от култовите за рекламистите сериали казва. But he also talked about a deeper bond with the product. Nostalgia. It's delicate, but potent. В първата част от рекламата на Синкванон не ни продават продукт, а ни продават усещане. Разчитайки на нашите розови спомени, те позиционират продукта си в една отминала част от нашия живот и разчитат на носталгията да събуди положителна емоция. И да ни накара да си мислим, че в сладкото минало сме разчитали
точно на този пробиотик. Нещо, което вероятно не е така. И ако си мислите, че носталгията като похват в маркетинга няма да повлияе на вас, според мен се лъжете. Ето, например, газелите. Това е продукт на Adidas, който първоначално е пуснат на пазара през 1966 година и е носен от Майкъл Джексън и Кейт Мос. Но това не му пречи да е един от най-големите трендове днес. Yes, wow, perfect, love. Защо? Защото Adidas много добре си свършили работата и се позиционирали отново на пазара един от своите любими продукти в нова опаковка. И така, те ни продават не продукти, а спомени. И ние ги купуваме с удоволствие. Така че вярвам, продажбата на спомени ще продължи да съществува във всяка една индустрия по най-различни начини. Защото, в крайна сметка, това е което ни прави хора и маркетолозите много добре го знаят.